Здравейте! Днес за първи път снимам един клип, който е, както виждате от заглавието, първи впечатления от новата лимитирана колекция на Essence Light of Orients, който имам 4 продукта, само 3 козметични, така че ще ги използвам сега в клипа, за да сътворя грим, който да е подходящ за ежедневието. За мен това ми е важно, защото след 20 минути трябва да тръгна към училището. Така изглежда палитрата. Много е красива, между другото. Не знам вие как мислите, но на мен много ми харесва въобще. Ако отзад не пише Essence, никога няма да разбера, че тази палитра е на Essence, защото и самото качество на пластмасата е много добро. Много е красива. Цената, на която ще се продава, е около 10 лева, което според мен е напълно нормално за 6 цвята сенки. Имаме 2 по 2 са цветовете, 2 в златистата гама, 2 в лилавата и 2 в кафявата, като всичките са с блясък. Най-матовият цвят е ето този тук. Слочове на палитрата може да видите в блога ми, линк ще има в описанието. Отпред също е много интересно решена. Има черна пластмаса, а вътре има огледало. Аз просто съм толкова приятно изненадана. Наистина не мога да скрия изненадата си от качеството на колекцията този път. Следващия продукт, който ще ви покажа в клипа днес е бронзант. Това е номер 2 Oriental Beauty. Предлага се в 2 цвята. Oriental Beauty е по-тъмния. Цвета, между другото, вчера го гледах, е изключително подходящ за контуриране. А в средата има хайлайтер, който е идентичен с прословутия Bella Secret хайлайтера, така че мисля, че е достатъчен, ако не носите хайлайтер всеки ден. Ще ви стигне за доста дълго време. И третия продукт е червилото в цвят принцеса Жасмин. Не, всъщност избора на принцеса Жасмин 02. Червилото е матово, между другото вчера го носих за първи път и не бях прочела, че е матово и много ми допадна. Така че нека да започваме, да не губим ценно време и да разберем какво мисля за двата продукта, защото не съм пробвала бронзанта и палитрата все още и нямам търпение. Нека първо да започнем с бронзанта. Ще го нанеса с тази четка, не знам дали е подходяща. Това, което ми направи впечатление вчера, че е изключително мек и пигментен, освен че цветът е подходящ за контуриране. Да, доста пигментен даже. Разнася се лесно, според мен изглежда естествено. Приятно съм изненадана от серията и ще бъде пусната до няколко дни в търговската мрежа. И тъй като тези неща доста ми харесаха, ще проверя и останалите, така че ще ви държа в течение с тях. Ще използвам четка за сенки, за да нанеса хайлайтера. Меки, че чак се разпрашават и хайлайтера и бронзанта. Ами добре, до тук съм доволна. Ще видим как изглежда през деня. Опаковката също ми харесва. Не знам вие какво мислите, но аз съм толкова приятно изненадана. Мисля, че го казах вече прекалено много пъти. Добре, нека да преминем към палитрата. Хубавото е, че има огледало. Както обикновено, нямам идея какво точно ще правя, така че започвам с светлия цвят за зоната под веждата. Има доста блясък. На целия клепач ще нанеса ето този розово-лилав цвят. Пигментацията е средна, не бих казала, че е вау, но за класа, в който поставям палитрата, според мен е много добро качеството, така че нямам забележки за тези два цвята, първите, които използвах. Този цвят е като пепел от рози. В сгъвката ще сложа малко по-тъмен, най-тъмния в палитрата, във външния ъгъл и сгъвката. Не прекалявам с наслояването, защото, както вече казах, се опитвам това да е
грим, по-подходящ за ежедневието. Даже съм си приготвила един чист изкуствени мигли, но се надявам да не стигам до тях, защото, както обикновено, снимам без да имам време за това. Добре, от същия тъмен цвят ще нанеса под окото. От тъмния цвят ще сложа и като очна линия с косена четка, само в зоната на миглите. За да добавя още малко акцент, използвам най-розовия цвят. Ще го сложа само в външния ъгъл. Очите ни са готови, ще извия миглите, ще добавя спирала. Очите ни са завършени. Последният щрих, който остана, да нанесем червилото, което е в много приятен цвят, който според мен е по-подходящ за есента. Като цялото, според мен, цветовете на цялата колекция са по-подходящи за есента, но очите ми харесват супер много, между другото. Не съм носила подобни цветове от доста време и съм приятно изненадана. Така че нека да видим червилото. Много плътен цвят, много ми харесва. Очите също много ми допадат. Определено ми допада как се получи грима днес. Надявам се през деня също да изглежда добре. Надявам се видеото да ви е харесало и да ви е било полезно. Ако е така, не забравяйте да дадете лайк и да се абонирате за канала ми. Не забравяйте също така да погледнете и описанието под клипа. Там може да намерите всички използвани продукти в гримът ми днес. И ако пробвате някои продуктите в колекцията, може да ми кажете какво мислите. Ще ви оставя линк, за да видите остатъка от продукти, които ще бъдат налични съвсем скоро в търговската мрежа. Така че може да ми кажете кой продукт искате да пробвате. Желая ви приятен ден и ще се видим в следващия клип. Чао!